много ми е скучно. Абе, сестра ми, искаш ли да ходим на фитнес? Не. А искаш ли да играем на PlayStation? Не. А искаш ли да... Не. Добре, а какво ще кажеш да... Не. Абе, сестра ми, ти, освен нея, друго можеш ли да казваш? Не. Ай, като си толкова отворена да се хванем на бас, че не можеш да казваш само не за 24 часа. Еми добре, айде. Чакай, преди да сключим бас, трябва да знаеш, че басът между брат и сестра е свещена клетва, която не може да бъде нарушена или ще събуди дори и най-страшните сили на Тая. Брат ми, не ме занимавай с глупости, айде. Абе, брат ми, какъв е този вентилатор, бе? Сори, стана ми топло. Чакай, извинявай, това твоето портмоне ли е? Оф. Ами, аз... 24 часа. Не. Супер, какво? Малко е розово за мен, ама ще го запазя. Айде се, баба, много се радвам, че ме дойде на гости. Аз също, баба. Сядай, сложи нещо за кафе, че пак много си отслабнала. Вашите изобщо не те хранят. Да, бабче. Виж, баба, как хубава манджа ти е направила. Айде, хапвай да ти е вкусно. О, благодаря, бабо. Харесва ли ти, баба? Вкусна ли е манджата? О, ами... 24 часа. Не. Как смееш? Бабо, къде отиваш? И защо ми даде този нож? Баба, аз тук да изхвърля тия стари дрехи. Може ти дадам да си направиш сандвич. Нали не харесваш манджата? Айде, отивам аз да го хвърля. Какъв прекрасен ден, скъпа. Знаеш ли, от много време искам да ти кажа нещо. По-скоро да те попитам. Ще го направя. Скъпа, ще се омъжиш ли за мен? Ами... 24 часа. Не. Аз си отивам. Жена! Че и руса! Сега изкарах някой лев. Добър ден! Сержант Плашикотаков. Нямам пари. А книжка поне имаш ли? Еми... 24 часа. Не. Пари нямаш, книжка нямаш. Ти още малко ще ми кажеш, че и кола нямаш. Ами да, аз съм пеш. Чакай, какво стана тук? О, фаре, чао. Какво стана тук? Ужасен ден. Просто оставам си вкъщи, няма да се занимавам с никой, докато не мине този ден. Сестра ми. Оф, бе! Виж какво, сестра ми, мисля, че малко прекалихме с този бас. Какво ще кажеш да го отменим? Бре, ти си мил с мен, да не би да сънувам. Не. Сънувам, нали? Това е сън. Даже в съня ми се опитваш да ме провалиш. Не, защо си мислиш, че това е сън? Брат ми, има танцуваща котка в хола. Да. Това обяснява много. Виж какво? Просто ще си седя и ще чакам да се събудя. Май верно не е било само сън. Пропилях си младостта. Ако можех да върна времето, щях да казвам само... Да! Отново съм млада, това наистина е било само сън. Добре, че брат ми не ме чу да казвам да. Сестра ми. Оф, бе! Съжалявам, но те чух какво каза. Жалко, оставаше ти една минута и щеш да спечелиш баса. Оф, добре бе, се тая мани го това бас, печелиш си го.
Абе, сестра ми, искаш ли да ходим на фитнес? Да. А, сериозно ли? Не.